23. Жетвар 2018 господово лето. Ей, Тодорка. Някакво зад. Бе, бе, бе. Пак почна върни. Ова е Тодорка, значи, Пиринска планина. Пиринска Македония. Каква убавина. Тодорке! Тодорка. Ова е Тодорка. Ще ови облаците само не пратат така и да име по-нацидят и само въвърни. Ево, пак почне. Прекрасно. Зве, поздраво. Иха! Чкембари! Чкембари! Македония! Ръкичка. Ще се топи с него да сгър. Чао, Тодорки!